Здравейте, аз съм Шеро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Minecraft Build Battle и да видим каква ще бъде днешната тема. Имаме лъв. Нека правим лъв, защото не мисля, че сме правили до сега и ще бъде доста интересно да пробваме. Ами, ето че хората избраха да правим еднорог. Щом така сте поискали, така ще направим. Трябва обаче преди това да направя една дъга. Бяло, червено, синьо, розово. Така, това ще бъде една некадърно направена дъга обаче. Така. То дори май няма да се получи много кръгло. Чакайте, сега ще го измислим. Ето така. Хоп. И сега надолу искам да направя еднорогът върху дъгата, пък да видим какво ще се получи. Тъй. Тук може да отдебелим. Всъщност не, ето така ще бъде само. След което добавяме това. Не знам цветовете на дъгата, пък и така или не, че то май ги няма всичките тук. Или дори да ги има да са някакви по-грозни. Ще ги направим по мой начин. Моя собствена дъга. Ето така. Само не знам как ще направя този еднорог обаче. По-скоро ще го направя пиксел арт еднорог. Горе-долу си представям нещо в главата. Ама дали си го представям по правилния начин, не знам. Така. За първи път правя такава глупост. Надявам се да се получи. Една секунда. Така. Готови сме. Започвам с един крак тук, другия тук. Издигам тези двата. Трябва да му сочат напред. Ето така. След което тялото ще му го изваем по някакъв странен начин. Оле-ле, мале, това ще стане пълен ужас, поне така ми изглежда. Така. Добре, няма да бъде симетрично, защото не трябва и да бъде симетрично. Сега голям проблем обаче имаме при главата. Как да му я направя? Остата му, да речем, ще бъде такава. Опа, не. Ще си остане така. Ще му сложим сега две очички, които да бъдат, да речем, нека бъдат в розово. Ето така. Мале, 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 какъв ще бъде този еднорог само, нямам думи. Нещо светещо да измислим. Чакайте, мога да го направя от блокчета. Не, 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 не. Така. Да речем ето такъв. Така, като започнем от тук, сега рогът му трябва да отива нагоре и нагоре. Да речем до тук да му бъде. Ето така, опашката ще му бъде кафява, ау, това ще стане малко грозничко, но какво да се направи? Всъщност ще го направя с блокчета, че така нещо не ми харесва. Опа, къде са блокчетата обаче? Ето кафяво. Не, всъщност розово бе, розова опашка трябва да има. Пърпъл. Абе, много грозни цветове има тук. Ето такава ще бъде. Така, еми, горе-долу мисля, че му вързахме формата. Да, направихме нещо, ама какво направихме и ние не знаем. Остата обаче искам да му я оправя. Не, някак си това нещо не ми харесва тук. Ето така, не прилича кой знае колко на еднорог. Ама аз това си представих и това съответно направих, да видим как хората ще го оценят. Ето така.
Еми, да видим. Оле-ле, мале, тук имаме един еднорог, който изглежда доста добре. Ще дам епик за него. Тук по-скоро имаме от това, което се връзва на дървото и се цели с палка. Тук имаме опит за нещо като моето. Следва пчеличката Майя. Това е едногаст по-скоро. Следва моето чудо на чудесата. Да видим как ще го оценят. Оу! Той държи легендари! Пич, слава на теб! Тук имаме крак от печка. Това по-скоро ми прилича на Little Pony. Доста е сладурско. Тук имаме една прекрасно направена дъга, но уви няма еднорог. След това следва това фламинго по-скоро. Не знам защо човекът го е направил по този начин и рогът му започва от устата. Тук имаме глава на еднорог. И така, този първият еднорог спечели, а аз съм на четвърто място. Мисля, че доста точки ми дароха, не очаквах толкова много, защото често казано отблизо не приличаше кой знае колко на еднорог, но далеч като се загледаш, да, придаваше му някакъв вид. Но няма значение, надявам се на вас да ви е харесало, ако е така може да харесате клипа, да оставите под един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и бъде, че гледахте. Бай-бай!